Круме! Това е гадно, бе. Ау, ето, това е нещо ужасно. Не е ужасно, бе. Кой е ужасното? Леле! Нема да го кача. Нема да го кача. О! Ако се обърне назад. Не може. Давай. Леле, това са луди хора за мене. Деца, бегайте. Бягайте малко насам. Тук е кално, миналия път нямаш толкова кал. Нема сега къде се засилиш. Направо е супер. Леле, Криси, това трябва да умра. То, че мине с 200 са. Браво, баба! Дай! Дай! Браво!